ако ще купуваш имот, това видео е за теб. Доста често купувачи звънят директно на обяви от имотните портали, независимо дали насреща им стои частно лице или брокер. Нека разгледаме двата случая. Вариант 1. Звъниш на частно лице. Мислиш ли, че имаш достатъчно познание? Тоест, дали имота е подценен, което е рядко срещано, или надценен, доста често срещано. Прави всичко, за да спестиш 4% комисионна. Но в крайна сметка не знаеш какви рискове предприемаш. Така че довери се на някой професионалист, който да ти свърши работата. Вариант 2. Звъниш директно на брокер. Той ще защитава интереса на продавача, а твоят интерес кой ще го защитава? В крайна сметка имаш нужда от личен брокер. Ако в крайна сметка наистина искаш да избегнеш контакти с брокери, наеме адвокат, който също ще струва някакви средства. Но поне ще знаеш, че парите са сигурни и няма как да бъдеш измамен. Знаеш ли всъщност, че има адвокати, които работят също така и като брокери, защото искат да служат на хората. Това им е призванието. Така че не всички брокери не стават. Какво мислиш ти? Сподели ми в коментарите. До скоро!